живееме в дигитална ера, колкото и клиширано да звучи. И всъщност наложените ограничения поради коронавируса ни научи как да правиме традиционни неща по един нов начин. Благодарение на новите технологии и възможностите предаване на живо, една голяма част от информацията може да стане достъпна за много хора. И всъщност този начин на общуване, мисля, че има и много полезни страни. И аз като един участник, бих казала една от първите лектори в рамките на вебинар, още в началото на ограниченията поради коронавируса, мога да кажа, че той така беше много голямо предизвикателство. Това, което за себе си направих като извод, че този начин всъщност създава и много удобства. Едно от първите неща, които мога да кажа, че това е едно общуване, което дава възможност за директно задаване на въпросите, за участие на много повече хора в дискусията. И всъщност тези хора имат възможност за достъп от всяко едно място, в което се намират. И не само за достъп, и в същото време да дадат и обратна връзка за това, което така можем по-нататък да продължим като дискусия. И не на последно място бих казала, че по този начин се спестяват и средства, и време. Разбира се, има и някои неща, които може да се каже, че не са най-благоприятните, защото липсва живата връзка, но пък в тези условия това е също една голяма възможност да продължиме, да общуваме, да дискутираме новите неща. От една страна, аз говоря до тук като един лектор-участник, от друга страна също така участвах и като човек, който участваше от другата страна в дискусиите, мога да кажа, че беше също така много полезно. Възможности да чуем и лектори от чужбина, хора, които се намират на голямо разстояние, помежду си да общуват, да обменят информация. И мисля, че този начин на предаване на информацията, на знания е много полезен и има бъдеще. Другото, което всъщност е много важно, е трябва да имаш и технически умения и възможности да се включиш, не само умения, съответно устройства, чрез които това можеш да го направиш. Но мисля, че това е въпрос на време, все повече да можем да се включваме по този начин. Ползите са повече, отколкото затрудненията, и това е един важен стимул да продължиш и да се ограмотяваш технически, да търсиш нови по-съвремени начини. Мисля, че това ще намери много голямо място по-нататък и за лечението на пациенти в условията на тая, така, как да кажа, не само ограниченията, които налагат коронавируса, ами дигиталната ера.